Айде, да. Ден 4. Ден 4. На готиното площадче сме. Това е точно до нас, да. Как се каже? Не знам. Пляса Реал. Не знам, Ето, там пише Пляса Реал. Добре, Пласа Реал. Аз дойдох за да видя на Гълджи лампите. Ето ги. А, да. Ей, това са. Ей, това са. Аз имаш така и виша и така на очите. Това е първият градски проект, който е възложен на Гълджи. Преди всичко останало, той е правил лампите. Да. Единствено, като ги видя, не бих... горе изглежда Гълджи, да, с тези змейлове пак. Ами, около лампата е имал вид змей, който прилича на кадуцея. Вау. И отгоре реално завършва с глава на змей. Което отново трябва да повторим, че е най-вероятно някаква препратка към Сент Джорджи. Жорджи и убийството на змея. Днеска нямаме за първи път програма, нямаме билети за никъде. Свършили сме си абсолютно всички задължения вчера и миналия ден, и по-миналия ден. Така че днес сме цял ден тук, обаче ще се разходим по някакви места, където са ни харесали. И така малко, обаче всъщност на плажа не сме били, така че днес отиваме на плажа. Аз съм се намазал с слънцезащитен крем, така че вече съм готов и за плаж и се изкъпа. Вече ли ще не завиш на пляса Испания? О, да. Айде на Фонтани. Да. Колко кют. Хайде. Айде покажи лампите и да тръгваме. Аз ви показвам. Не да покажеш змея, но да обясняваш от О, ще е много тежко. Ама наобратно бе, човек. При го това видео. Това е новото, което Тодор ще се опита да научи сега. Това е кварталчето до плажа. Доста различно от останалите части на града, в които бяхме. Специфично от Барио Готик, доста различно. Тук е точно като тия южните градове. Тук малко Наполи стайл. Сложили са колесото, значи отвърдат отгоре и те си пътат отгоре. Когато си сложиш такова. Днес сме с ден на изкушението. Вие да планта. Окей. Цял ден. След като вече предополихме 4 дни безспирно. кажи речи, да, всичко, което може да се види в Барселона, пак с маси изключения. Макар да се остави някой друг повод да се върнем обратно. Днес решихме да имаме ден на насладата, на сетивата. Да ядем и да пием демек. Да ядем. Добре. Бяхме се настроили да ходим на едно заведение, което е много близо до това, понеже аз бях гледала в YouTube един клип с един печак, който обикаля щапа с барове в Барселона и беше отделил 10 най-добри и отидохме, защото беше близо до нас, обаче чакаха хора, адски много, за капацитета на заведението. Да, за 4 маси чакаха. Чакаха 8-10 човека и ние решихме, че смисъл ще загубим много време, ако чакаме там. Най-вероятно си е заслужало чакането, но намерих в Google Maps това заведение, на което сме в момента. Поръчахме си това с кариди. Това са някакви
Казват се бомбас. Много ми е интересно, сега ще ги видим какви са. Но хляба с домати, който си поръчваме, ако сте забелязали, всяка вечер и обяд. Където и да отидем да ядем. В смисъл, тук е доста впечатлящо, че порциите са много големи в сравнение с грамажа, на който ние сме свикнали. Да. На здраве! Та порция струва 9,50. Изражението на Тодор. И това е порция, която включва две от любимите ми вече неща. Това ни се струва много малко на фона на останалите пари, чушка, които дадохме за една трета от пета от тази порция. Това е калмарна плоча, тия чушки са уния дет на бабите чушките, една вечер ги коментирахме. Печени чушки с хималайско сол. Много хубави. И това е домати. Супер. Може би трябва това да заведение. трябва да направиш клип с посещения на ресторанти, които не са в топ 10 на TripAdvisor, за да може хората да разберат, че ония, които са в топ 10 са платени и реално това е долна лъжа и хората там и дават по 60 евро безумни пари За смисъл, ти стръгваш гладен, да. Другото яко е, че ти казват явно всичко е пресно, защото казах, че няма октоподи. Мисъл имаха, ма И реално миди не нямаше, свършиха. да. Миди нямаха, в съседната маса ядяха, явно не свършват. Явно Тоест, свършват, да. Зареждат всеки ден. Това изглежда много грозно така наядено, обаче картофено не пюре, а картофи с кайма. Нещо между кюфте и картофено кюфте. Много вкусно. Светиво сосче. Това още не мога да изядем. Скарите също. Тодор вече Аз изядах нещо много летиво. Ей това. им стана лошо. Ей това. Не знам какво е. Но е много пикантно. Хубаво е, но е Прилича просто на гасеница. доста пикантно. Най-вероятно е гасеница. Какво правиш? Исках да кажа, че май снимах, обаче след толкова много храна това беше най-малката сметка, която платихме. И ние за първи път си позволяваме да ядем калмари, скариди и такива неща. И бяха супер големи порции и платихме, сметката беше 32 евро. Аз не мога да мезя в нашия квартал за тия пари. Не, в смисъл, след 4 дни опита показва, че в Барио Готик, готическия квартал, където ние спим, явно е толкова популярна туристическа дестинация, че там всички заведения са с някакви брутални цени. И ние това го приехме за норма. Сядаме, ядем, каквото и да правим, сметката винаги е около 50, между 50 и 60 евро. И ти започваш да си мислиш, че навсякъде в Барселона е така, нали? Тя не е известна с евтиния, така или иначе. И сега като излезахме от нашия квартал и дойдохме тук към плажа, и вчера, когато бяхме на това Побле Еспаньол, испанското село, там се пръснахме от ядене и дадахме 30 евро. И сега се пръснахме от ядене и пак дадахме 30 евро. А в нашия квартал се прибираме гладни и даваме 60. Нищо. Аз ще похваля много това заведение, беше супер вкусно всичко. Много бързо идва храната. Момичетата бяха доста адекватни, готини. И така. Ням си... Какъв плана? Разходка. На къде е разходка? Към Пасео де Грасия. Към Пасео де Грасия? Да, и оттам към... Това аз го казвам на испански, най-вероятно е грешно, защото това е Пасео де Грас. Тук даже го казват Пасеиш. Пасеиш де Грас. Пасеиш де Грас е на каталан. Точно. Как става? Не, то е точно като френски. Да. Просто много като френски звучи. Искаш ли пота? Не. Айде да. Пасеиш де Грасия е тази улица, където се намираха Каса Мила и Каса Батио, Бало. Още не знам как се казва. И ще отидем натам. Защото деня, в който бяхме, май това беше валежния ден. Да. И беше много студено, много неприятно. Така че сега ще отидем да го разгледаме вече на хубаво време. После може да се града в неделя. Ей, така е хубаво, като да не повярваш. Как се чувстваш? На мен е много добре. На мен е много добре тук. Много ми е добре.
Площад Испания сме. Дойдохме да чакаме залеза, ама няма да ги чакаме, защото ще стане много стили после. Цял гледаме едни... Какви сте според теб? Индийци? Индийци. Някакви индийци. Това са хора, които продават вода и бира. Ето сега в момента купи и той си пласира репликата. В момента той си пласира. Чакай сега над нас ще мине един. До главата. Той е с кожената якище. Шефа с кожената якище. Това са такива типа в Рим, само съм ги виждала. Явно големите градове обикалят. Но виж се как го гледа с предупреждение. Ти са супер нагли се, минават и така буквално в краката и пред тебе да си пълиш вода. Бах си как го гледаш с завист. Бута. Ма не сме си, той минава примерно и след 3 секунди пак е при нас. За какво питаш през 30 секунди? Аз Той е професионалист, той не помни колко хора е видял. И кога ги е видял. Да. Това дек го снимахме, казва, аз е ясно, че няма разбира, но той казва, че не разбира. Аз не разбирам какво казва. Очевидно е, че казва вода и бира или нещо такова, обаче казва она агua de agua бира. Ние не знаем какво значи това. Буквално така звучи. Много на площада, на едното ниво. Парателха. Първо, че парателха, което в този период на годината няма никаква логика. Нещо като ледена бързалка правят. Аз не знам, това не трябваше ли да е вече отминало. Искат да покажат, че могат и през топло време да го... Да, и другото, което правят е долу, има кросфит, някаква тренировка и някакви правят първица до фонтана и не знам. И коремни преси. Това не знам как им е удобно на асфалта. Това е Ayuntamiento de Barcelona, което значи Общинския съвет. Общинския съвет. А пък това е Generalitat de Catalunya, което е парламента на Каталунската област. Ага. Я кажи сега, ще покажа знамената горе. Първото е на Каталуния. Второто е на Испания. Третото все още не знаем то кръст. Трето е на Англия. Да. Тодор ония ден вика, че английски знамена, дето са пръснали така. И аз викам и не знам, вързах се на тази тъпотия. То си е нещо тяхно, защото го има и на герба им и навсякъде, така че... И на герба на футболния клуб, реално. Да. Си замислите... Мескиен клуб. Горната лява страна. Реално до каталунското знаме. От дясно от лявата страна е английското знаме. Трябваше на тенската ти да пише Барселона, не Манхатън. Никой не ми е купил тениска Барселона. Айде да покажем топлата връзка. Тук има една известна забележителност. То забележително е силно казано, ама е нещо, което много често виждаме на снимките, когато снима Барио Готик. Готическия квартал, аз продължавам да си му викам Барио Готик. Това е... Аз не знам как има ли име това нещо. Да, казва се форма. Но Тодор му казва топлата връзка. Това било топла връзка. И така си му викаме. Както на офици има топла връзка с Палацо Векио. Това ни е последната вечер, ние май за първи път я виждаме тази катедрала. А тя е до нас. Много си смел в къс ръкав. Добре ми е така. Добре, че е така, ми чика ти сгоря на куче. Аз мисля, че за първи път снимам улицата, на която живеем. Сега установих, че всъщност май от всички места, на които сме ходили, най-малко съм снимала Барио Готик. Това е улицата, на която се намира нашето хотелче. Казва се Карер де Феран. Карер де Феран излиза на Ла Рамбла, който е основният булевард. На мен не ми хареса Ла Рамбла. А от другата страна излиза на Ayuntamiento. Да, от другата страна излиза тук горе е кметството. Като цяло доста централно място, аз вече 300 пъти казах. Продължаваме с фудтур. Днеска за пореден път на Манджа. Днес цял ден ще кажеш, че само сме си яли и пили. Да, вечер седнахме да вечеряме на това площадче до нас. И лампите на Гълджи, светят. Светят. Мимчето,
Любимци гаспачо. Сега ще дегустираме. Спрекуваме размачийката. Чай сега да не му мокрим косата. Супер е. С малко хлябче. Има. Що не казваш? То се прави е така. Ще капваме паеля. В менюто пише, че това е порция за минимум двама човека. А ние освен нея си поръчаме и гаспачо и салата. Слав people. В смисъл ще си ги изядем? Нека да не. Доброто кученце изяде всичко. Остана малко пея, обаче вече сме супер фул. Малко българен стайл го направихме това. Това е вечеря. За вкъщи. Да сложи и гаспачото и това в една тарелка. Утре с малко хлябче да топа. Ние между другото за утре нямаме планове, но имаме резервация за обяд. Много скандални хора. Май това беше от този ден за нас. От този ден за нас. До скори срещи. Да. Това беше от нас за този ден. Номеро 4. Лека нощ нас. Ще се видим евентуално утре.